Значи, тега следва категория при мъжете. Представител в тази категория. Да, Яури Важа и Украина. Фото да дойо, плиз. Кирилов Виктор Булгария с извадзе Николос Джорджо. Да видим как ще се представи. Грузинец е много опитен състезател. Участва на всеки голям форум на сумата. Доста здрав физически. Every head of national team have to come to referee's table and info about open category and team category. Дебютант в тази категория е нашето момче. Ще съдя Диана Гонцова. Жоден доста опитен съдя. Президенти федерации, подадите, кто будет бороться в Open, девушек и мужчин? Украина. Украинца тук има преимущество в това, че е по-опитен ударица. Ще видим тук също красива сватка според мен. Бърза захвата направи украинеца. Добра позиция според мен. Вижда се как се мъчи българеца да вземе превес. Много трудно, също по-високия физически по-здрав украинец. Рискува унгарица, но не успя да излъже опитния украинец. Добре,
Видим тази среща. Станах зрители отново на едно такова хвърляне, което беше безполезно за полския стезател. Хвърли му падна на гръб. Както се видя повторението. Е, както и ти каза в началото, всички тези задни хвърляния и ходени назад не носи успех. Да. Да. Винаги първи да пират. Точно така и се стига до големи контузии, понеже... Да. Както се вижда... Дано другия да... Окей, ще виждам, че имаше някакво стъпно на ръката. Това ще бъде интересна среща. Според мен Грузинец тук ще победи. Нека да видим дали ще е така. Ще тръгне мощно. Изважда противника си. Много е зривен. Идва от спорта джудо. На последните години тренира само сумо. Тук не се оказа прав. Украинеца тръгна по същия начин, удари го, изведе го извън равновесие. Енто да дойо, плиз. Александр Украин, Гого Чури Шамини, Джорджия. At second semifinals fight. And to the next fight, please prepare Кирилов Виктор Bulgaria and Tamas Patrick Hungary. Другия грузински представител. Плягат много на сумата грузинците. Им се отдава в интересен стенто. Както казах, селото и мира ще видим доста тежки стезатели. Среща за нашето момче. Да му пожелаем успех. Мисля, че може да вземе тази среща.
топката да видим. Дебютант е българина, но това не му пречи да направи едно представяне добро. Имаха си желание. Нека да видим. Това ще доведе до успех. Успя нашия да влезем добре в това състезание. Ударя го силно с двете ръце, може би го разконцентрира с секунда. Да, получи удар силно. Старт имаше тук. Нямаше старт, съдията и двамата тръгнаха. Избухна тук отново грузиница. Отвърнания, които са много опасни и за двамата. И я водя до никакъв успех, както се видя отново. Падна си на гърба. Представете си каква травма може да стане от тук на такова отвърляне. Финала в тази категория. Това е Грузия. Ще трябва да видим дали грузинеца ще успее да го върне на предишната загуба на него, като се върне. И той ще бъде победен от Украина. Два-три удара двамата и се хванаха в този захват, който докосна грузинеца в първи скока, който не му се иска.
The winner is Dayauri Baja, Ukraine. So we end fight in this category. First place Dayauri Baja, Ukraine. Second place Gogochuri Shamili, Georgia. Third place Ursaki Oleksandr, Ukraine. And second, third place Sisladze Nikolos, Georgia. Диски състав. Now we start fight in category above 80 kilograms under 21 women. And to the dojo, please. Pachkel Kai, Estonia. Król Sara, Poland. And for the second fight, please prepare Artamonova, Tatiana, Russia. Ганилина, Ксения, Russia. Радост на всеки време за жените. Последната категория при жените от 21 години. Така да кажем, тежката, над 80 кг. Тук няма ограничение вече в теглото на стезателките. Могат да бъдат единственото е да сте над 80 кг. Могат да бъдат 100, могат да бъдат над 100. Ще видим тук, че килограмите не са от толкова голямо значение. Отново представяхте на Русия и Польша ще бъда. Фаворитките. Виждаш тук едно фърляне пак от страна на ракетата, която две представителки от Русия. Имат големи традиции в женското сумо. Скините. Почти винаги златни медали тия при тях. И нямаме представителка тук. Нека да проследим този сблъсък. Играх стабилно двете нищо и двете са от Русия. Питам се някакво хора да направим, може би.
както виждаш тук, тъгловата разлика може би е... голяма. Нека видим това дали ще даде шанс на естонката да бие. Украин състезател, която също е много опитна. Риск за контузия. Украинката се опита да я хвърли върху себе си, но това изобщо не беше добра идея, както се видя. В опит да победи човек, която да прави грешки, които може да му костват голяма контузия. Особено на тези килограми. Слава Богу, нямаше тук такава. Захват направи по лекинята, никой дори няма да бъде хвърнена. Не. Обера за Полша. Напълно ставам с дете едно такова хвърляне, което беше абсолютно безполезно. Явно е самбиска и на гърба и пише самбина. Потника, но в случая това хвърляне за сумото ние помагате да се да срещате. Да. Нека видим на повторението как падна. До тук пони срещата беше за нея. Тук полекината взе превес. Влезна отдолу. На Русия. Тежката категория. Наш представител. The winner is Danilina Ksenia Russia. And the doyo please. Artamonova Tatiana Russia, Pakhkalkai Estonia. And the next fight please prepare. Sara Poland, Morenko Jelizaveta, Ukraina.
Финална среща. Много е мощна естонката. Много е мощна естонката, казвам. Много е здрава, но разкинат също много, да. Много опитно. И... Но не е само това, е най-важното всъщност. Бигаводиците. Бързината и техниката е от голямо значение. Трудно ще избута естонката рускинята, въпреки че се пробва да направи това самото начало. Глумоля се естонката да горе и взе този финал. Може би някакъв удар получи там за глава или просто не може да повярва рускината, че е загубил. Но това е сумното, както се вижда, всеки може да загуби. Има напрежение до последната секунда. Ето тук се вижда как рускината почти беше извадила естонката. Тук става едно завъртане, което не може да навакса. Падна назад. Как се надъхва по лекината. Да се поразсъбуди, може би си удари тези песници. Линията трябва да бъдат поставени ръцете. Съдията направи забележка на украинката. Къде да видим този двой. Изгодна позиция и очакваме за разоправи. Срещи и личните. Наистина е, не е безопасен, контактен спорт е, но хубавото е тук, че седателите са стегнати на 100% и когато човек е стегнат, добре трениран, трудно може да се контузи. Да. По-често травмите стават на тренировка, когато се отпуснем и не правим следващите на 100%, когато се правят на 100%. Да питам нещо да обясниш на зрителите, което и на мен не ми е ясно. В началото на започване на срещата, когато се оставят юмруците на земята, когато и двамата се сложат двата юмрука, тогава ли започва срещата? Трябва да има 4 ръце. 4 ръце трябва да има. Точно така. А има ли някакво време, ако един е примерно с едната ръка се бави нещо? Бива подкалнал от съдията, но... Ето както в принцип, момента, да. Сложат се ръцете и тогава вече се почва. Да. Сигнал трябва от съдия да има при 4 сложни ръце. С груба сила естонката ги изважда навън. Стари мощни. And to the dojo, please. Моренко, Елизавета and Артамонова Татьяна. В
последни, може би, две срещи от тази категория и после минаваме при мъжете на 21 тежка категория. На мъжете тежка категория ли следва? Да. Добре. Над 115 кг. Над 115 кг. The winner is Artamonova Tatiana, Russia. And to the doyo, please, Danilina Ksenia, Russia, and Król Sara, Poland. Стана тук въртележка. Още не може да се реши кой ще вземе медалите. Ето виждате как една губи от Светлана, губи и после бие. Скината. Това е ефектно поръне. Напречи с ръка, надима крака. Очакваме срещите при най-тежките. Представител на България тук.